Това ден продължава. Мой гост е професор Ива Христова от Националния център по заразни и паразитни болести, директор на този център, който пък ни дава полезната информация за това как върви картината на заболяемостта. В случая ще си говорим за грип и за COVID. Доминантния като заболяване вид е грип в момента. Какво се случва, професор Христова? Докъде стига тази пикова вълна или вече виждаме как постепенно нещата се успокояват? Добро утро, здравейте! Правиш ли? Положението е такова, че всичко ври и кипи. В момента сме в така максималният брой заболели, с страшно така широко разпространение на циркулацията на вируса. Но да, така пречупи се тенденцията и от миналата седмица имаме намаляване броя на случаите. Това от една страна е хубаво, защото от тук насетне очакваме плавно понижаване на случаите, но продължително време, но от друга страна не бива в никакъв случай да ни отпуска и да си мислим, че опасността е отминала. Напротив, ние просто сме в максимума, който имаме за сезона. И този максимум всъщност е от преди две седмици, ще продължи поне още две седмици. Ще расте ли този максимум още или не? Това не е максимум. Максимума беше в миналата седмица, в която имахме вече 200, близо 200, 197 на 10 000 заболели за седмица. Абсолютният максимум е достигнат, ще спадаме бавно, но все още това са много високи нива на заболяемост. Твърде много болни хора има и много сериозно продължава въпроса с спазването на противоепидемичните мерки. Къде са най-много болните в страната като райони? В момента от миналата седмица в Софийска област, но трябва да отбележим, че там има значителен спад в заболяемостта. От заболяемост от 460 за четвърта седмица, в пета седмица по-късно имаме едва 310, т.е. стръмно понижаване на заболяемостта. И паралелно всъщност с София област, двете други области с висока заболяемост са Габрово и Пазарджик, които пък имаха заболяемост около 350-60, а сега са около 250-260. Тоест, вижда се, че мерките работят, но ще трябва още време за съзнателно спазване. А освен това, вече след тях следват с заболяемост около 200-220, Бургас, Варна, Пловдив, Перник. И съответно имаме и области, в които има повишаване. Това, което и очаквахме, че различните области по различно време ще навлизат в пик. И за това няма нужда от мерки за цялата страна, а мерки конкретно, специфично към отделни области. София, вчера всъщност за София беше големия въпрос дали ще се обяви епидемия. Стана ясно, че това няма да се случи. А конкретно за София град положението как е? София град тази година остана на дъното, т.е. с едно от най-низките разпространения. Обикновено така ли е? Не, обикновено е различно е било, но обикновено да кажем около средната за страната, докато сега беше доста по-ниска и се задържа на това ниво, за разлика от някои области, в които има и повишаване. Всъщност, което се и очаква. Така че, нужда от грипна епидемия в София точно няма нужда, но има нужда от разумно спазване на мерки. В цялата страна ли се наблюдава този спад на заболеемостта или все още? Заболеемостта като цяло, общата за страната, брой заболели са спаднали. В всички области, в които имахме висока заболяемост е спаднал, но имаме области, да кажем, като Видин, Враца, Разград, Русе, тези, които бяха с доста по-ниска заболяемост, при които има повишение. Нали? Не са твърде високи нивата, но тенденцията е на повишение при тях. И все още има червени области за висока заболяемост или не? Червени в смисъла на който имахме преди с много висока заболяемост, вече няма. Вече нямаме. Добре. Тези, които са вече с рязко понижение, очакваме надолу вълната да върви. Тоест, пика премина. Пика премина. Спадане ще има постепенно в следващите седмици, но все още има твърде много болни, защото ние сме под върха на платото, горе където е максималния брой все пак заболели за сезона. И да, след месец ще има доста вече чувствително понижаване, но с проблеми с грипа ще имаме поне още 2 месеца. Още 2 месеца. Поне още 2 месеца, да. Проблеми с този грип. Какъв е този грип, ако трябва да обобщим към днешна дата проявите като клинична картина? Има ли нещо ново, което се предприема като лечение?
Нищо типично, специфично за тази година няма. Грипа е с характерните си симптоми, с едно много бързо начало. Така буквално с кратък инкубационен период, буквално за няколко часа. Температура се повишава различно, при децата повече, при по-възрастните по-слабо. Общо отпадналост, много силна отпадналост, така с нужда да се лежи, нищо да не се прави. Болки по ставите и по мускулите, болки в гърлото. И чак след няколко дни вече може да се появи слаба хрема, кашлицата така се появява суха, задържа се продължително време, все така дразнеща, някой път доста силна, с слаба експекторация. Така че едно всъщност системно заболяване, картината на системно заболяване, а не толкова с респираторни симптоми, особено в начало. По отношение на лечението, противогрипни медикаменти? По отношение на лечението, слава Богу, имаме две така средства, много добри антигрипни, които се отпускат с рецепта от аптеката, но достъпни, не скъпи и които имат така много бързо действие, тъй като всъщност те действат специфично на вируса на грипа, специално блокират неговото мултиплициране. Тоест, насочени са така както с антибиотиците при бактериите, така са тези антивирусни средства за конкретно грипния вирус, със специфично въздействие и потискане на тяхното развитие. И затова, когато се дадат още в първите 1-2 дни от заболяването, ефектът е много-много бърз и много-много позитивен. По отношение на COVID, в последната една минута от нашия разговор, там каква е ситуацията? Има ли достатъчно брой, които се регистрират като заболели? Няма карантина, няма... COVID е на едно от така сравнително ниските си нива за последните месеци. В момента е с заболяемо 17 за страната общо на 100 000 на двуседмична база. Имаше един малък пик през ноември 23-та година с около 60. Това е малко на 100 000. Да. И от тогава така плавно намалява с известни периоди на известно покачване, както беше около коледните новогодишните празници, но от седмици наред слиза надолу. Тоест няма нищо притеснително от гледна точка на COVID. COVID-а като обща заболяемост е ниска, но притеснителното, че все пак COVID съвсем не е изчезнал, има си заболели, така че съответно... Да, мерките, които спазваме зимата, да кажа, които предпазват от респираторните вируси, трябва да са на място. Има ли нужда от някакви по-драстични мерки по отношение и на грипа, и на COVID? Няма значение за кое заболяване. Говорим, имаме ги и двете. Не знам какво се има предвид под драстични. Има нужда от обикновените противоепидемични мерки, първо от носенето на маски. Задължителни такива мерки в момента действат ли? Не. От задължителни мерки няма за нужда. Това, грипа това вече предвид, с вълна да. Надолу, COVID е на ниско ниво. Но болни има не малко и затова лична отговорност. Да, трябва да се предпазваме. Благодаря ви, професор Христова, че бяхте тук. Професор Ива Христова, директор на Националния център по заразни и паразитни болести. А сега сменяме рязко темата. Разбира се, с отправен призив към всички вас да имате едно на ум, защото да, има доста болни.